какво става хора, аз съм Пролекс и тук при мен е Penta Power. Здравейте, Това е Dragon Crossroads, стратегическа игра е доста интересна и това е First Look на играта. Ще мина една-две нива, само да ви покажа какво представлява играта. Така. Такива филми, такива неща. Айде ще ги гледаме само картинките. Нямам просто, не мисля, 11 и колко е вече, и 10 стана. Нас... И 7 по-точно, ама близо е до 10. Какво ти пука? Нали? И да, ето, почва. Играта е хипер интересна, аз в другия ми акаунт. Значи ето. Така. Сега трябва да събираме, например, първо това. Оправяме дупката. Играта е много интересна. Да, и аз съм го виждал като играем. Гордекс. Забавно е, чак и няма заради. И то е огрито. Трябва да го победиме. Но за мен според мен според мен е много трудна за мен. не е точно много трудно, много е интересно, бих казала. Да, ама да знаете, че той е играл много интересни игри. Но сега се заребихме. Готини бе. Той се зареби, бе, аз играя по принцип. Сега трябва да говорим с Тоя, изпращаме един войник. И там какъв не го знам. И сега трябва да дадем 500 парички, обаче нямаме. Намали ме, брат. Окей, спрях. Играя една игра в Фейсбук, докато той играе в тая игра. Защото аз по принцип не мога да играя. Тя не е онлайн играта, ама... Той си играе от... Знаете ли защо не мога да играя? Защото няма нареченото видеокарта. Да, той няма видеокарта и не му взимат тяхните, сега изпращаме един такъв работник. И това е много тъпо. Good job! Ето първо минаваме туториала. И в момента да ви кажа, че много тъпея. Да и... сега ще минавам второ. Продекс, Да. кажи си една игра, бе. Сега ще трябва да разкараме тия. Коя игра? Една е с пълна, не с пълна, ами с... Ами дед го играеше. Дед идвах на вас. Онлайн. Ходе. Сещаш ли се? Не. Как да ти окажа? Едно като... С много си имаш две приятелчета малки. На играта беше си ги направил едното червено, едното зелено. Куп пингвин. Същото. Може да играе. Може да играем. Играе, брат, те мамира сега. И така. Ще трябва да оправяме дупките. Извинете. Малко съм хрена. Така,
направихме го и сега пак още една дупка не остана. Project, Да. как му изпра звука? Не те знам. Чай сега спирам клипа, изчакай. Сигурно в играта ще има някакви... Как да прави? Сега ще видим. Ох, побагам и той почна да свири сега, как и клипа стани мокни, бе. Не знам, но папагала му много вика някой. Много вика и някой път си изди боя. Не, няма си лягаш. О, аз престана много година кошитко. Че ще продължа. Еми, си още са такова. Очаква някъде да продължи. Сега да ви кажем, честита Коледа. Да, честита Коледа, много година. Абонирайте се за двама ни. Да, надали на тебе ти над акаунта, ама абонирайте за мене, пишете коментари, харесвайте клиповете, кефете се, коцкате прейте. Още едно ниво минавам и спирам, защото уморено ме днеска цял ден бях навънка играх. Да, с него. Да, с него. О, тук ще падне голяма игра сега. Тия гоблинчета и там каквото не го знам. Бягай! Така. Така ми трябва парички сега. Тъй. Ще трябва май... Значи... Видите, малко съм стримал в някакъв път. Drive away wolves. Сега ще трябва да изгоним всички там вълци и да оправим пак дупките. Не знаем още с Project Doll ще правим много клипове. Днеска няма да стане, аз си лягам днеска. Не, викам някой път. Ще правим много ясно. Очаквайте силно клипове на какво? Тихо бе! Тихо бе! На прошло прибия. На ос следвал във Facebook. Както се казва. А пък ако ми вземат скоро наречените си видеокарта, ще правим и на Minecraft. Нали, Project? Не се знае. Ама съм наскоро се няма ми вземат. Така, почваме да оправяме дупките. Добре, аз виждам само една. Тук някакво съкровище виждам. Какво искаш? Камък. Ето и тебе, още няма. Окей, дърво.
Какво стана? Какво стана, бе? Ще трябва да го апгрейдна. Добре, това какво иска? Стилство с камък, бе. Изпращаме на кой има в честа. В съндъка. Да. Каква простотия. Добре, тук има едно. И да, и тук. Не. Тъй готово, минахме го. Хора, това беше от мене. Аз бях Prodex. Тук при мен беше Pentapower. И лека нощ, весели празници и да получите всичко, което искате за Коледа и Нова година. Ето Коледа. Да. Аре, чао хора.